Шаба е подходящ за някоя дама, която ще го оцени, ще го хареса и ще го поиска за себе си. Скоро ще го откриете в моя уебсайт forneumi.com. От мен Деси Щебетовска, въпреки днешния дъждовен четвъртък. Аз ви желая хубав ден, позитивно настроение, усмихвайте се, бъдете щастливи и до нови срещи! Чао на всички, благодаря за вниманието!